Някои гафове. Ще бъда това момиче, защото много не, ще бъда човек, който вие не го виждате, така не знам. Извинете, че виждате малко така. Трябва да го наместя. То телефон ми е стар. Оф, тъпа кака. Съжалявам. Окуражителните ми думи, никога не казвай ще умрем. Не, ти влезе в езеро и пак го взе. Знаеш, че няма как да мина по-зле от това. Великите лидери вдъхновяват. Следващият. Госпожо Ето. Оф, тая маска. Вижте моята специална сила. Може! Там е на квартирата. Можете! На! Човек! Съжалявам, но скоро трябва да спра. Мама се събужда. Аз тя клипове ги снимам с... Така че... Ще ако ще да игра. Не можете! Чао!